Здравейте, приятели! Аз съм Диляна и днес, както ви обещах, стартираме с число номер 1 или всички, които са родени на първо число. Това са всъщност хората лидери, хората, които имат творчески потенциал, иновативност и те са тук на тази земя, за да генерират нови идеи, които да са значими и в полза на обществото. Всъщност това, което е характерно за нашите единици, т.е. колкото повече единици имате в дата, година и месец на раждане, толкова по-силно изявена е тази енергия във вас. Това, което може да обобщи единицата като висш аз, т.е. като душа, е, че те са родени тук, за да бъдат лидери или душата им да се изяви като лидер, да влияят на другите хора, т.е. те имат заложбата да влияят на другите хора и на по-голяма маса от хора, т.е. на групи хора. Също така имат силен творчески потенциал, много са добри и силни в силата на словото и мисълта, т.е. да предават по правилен начин, нали, ако са в силната си енергия, да предават по правилен начин посланията към хората. Също така те могат да вдъхновяват и мотивират околните, т.е. хората около тях. И много силно изявена черта при тях е свободата и независимостта, т.е. те не могат да бъдат сложени в рамка или под похлупак, както се казва. Това, което трябва да проявят в живота си, е да успеят да управляват и мотивират хората по позитивен начин. При тях характерно е, че лесно печелят авторитет и често заемат ръководни позиции в обществото, бизнеса или в изкуството. Като негативен план, т.е. ако единицата не е на пътя си или се съпротивлява, то тогава е възможно тя да прояви, да навлезе в страхове, в несигурност, в манипулация, но по негативен начин, т.е. да не бъде разбрана правилно от хората. Също така да влияят на хората, но за постигане на лични облаги или цели, нали, което трупа все пак негативна карма. Препоръките за тях е да успеят. Друго, което е характерно при тях, е, че те с страст започват нещо, но рядко го довършват. Т.е. е необходимо да имат екипи, да не работят сами. Но повечето единици обичат да работят сами и трудно се доверяват. Нали? Това може да се преработи, разбира се, стига човек да е осъзнат и да иска да го направи. Хубаво е те да вярват, нали, като препоръки в творческия си потенциал, да